И здравейте хора, аз съм седнал тук при мен е Крафти Здравейте! и аз съм с Магаре, той е писачка. Ти кон имаш ли около вас, бе? Аз имам, ама са некъде около мене. Идвай сега. Айде. Къде си? А ти къде си? Сега с Крафтито ще се... Какво ще правим, бе? От тук ли? Живеем заедно вече, не. Ще живеем точно така, ще живеем заедно. И се правим. Сега ще му ходим да му взимаме и колите. Това съм с Магаре. Бъркахме пътищата и аз. Аре, аз след тебе ходя стои Магаре. Не, там е пътя. Чакай, ще минем тук. Тук съм си направил магистрала. Идваш ли? Не мога да минавам през такива блокчета, бе. Как бе? Как ти са на дърветата? И? Идвай напред. Можа да скоча вода. Сега ще съм местал седната. Да, точно така. Само трябва на Кипра да ни смени часовете. Ти ще дойдеш в моят свят. Аре ти в моя. Това не в война, виж го. Какво е на сила? Кой може да позволи сила? Това ли ти кажеш? Да. Що има фенс? Защото тръгнах си го заграждам, имаш много крив. Тук има... Тук от канализацията се спука. Аз си мой, че го ограждам, обаче моето няма да е снеса, ще си ограда готина. Готина, ограда. Тук... И защо има стоунбрик? Защото така го слагах рано. Дай сега вземе в магарето как чисто да го отворим. Чакай, не така. Открил. Ох! Не се кача на него, бе. Ето. Какво ме изслуши? 100. Добре, слам са тук най-важните неща. Това ли ти значи, това е леговището на Крафти, чудовището. Чудовището. Имаш и въже да завържа магарето, че да. Да, виж, често трябва да има. Добре. Добре, служих вътре най-важните неща, има още. Я виж какво съм служил. Чек са форчунката. Така, това. На мен трябва още 12 лева лише. Отвътре. Ма трябва да вземем тия работи, крафтинг работи. Отвътре я да вземем някои неща. Рестон, това. Това ли те е често? Не, това са някакви. Аз имам 30 честа. Значи струва. Надолу по едно. Но там ми беха бренчовете. Значи няма нищо. Нещо друго да взимаме. Книгите и Enchanting Table, или ти имаш? Си избрал тук да живееш. Не знам, от много тъпо место, ама не миш къде. Имаш ли такова? Enchanting Table? Имам, да. Може да вземем още един за нисък лева такъв. Да, за втори, трети, осми. Ще го взема. Дай ще взема книгите. Чупи ми се братвата. Ти вземи там фермите. Аз ги... То е само една ферма. Не знам тук. Тук на крафтито... Какво? Плоскостите. Плоскостите. Кокошките, ако искаш те... Диамантен брат имаш? Не. Имам диаманти за диамантен брат. Да вземем обсидиан. Макрима. Това братва за обсидиан, бе. Кирка. Взели въжето? То се оплело, бе. Магари ще е, Обсидиан, ти нямаш ли портал? Не. Окей, аз го взимам, ти взимай там най-важните неща. От честа. От честовете. Аз вземам пул. Взимам обсидиан. Твоето местенце е хубаво, обаче в планините вътре. Аз такова исках да трудно планина. По-красиво става. Оле, то обсидиан.
А, кандидатурите са отворени. Да, който иска може да сложиш. Кандидатства. Добре, взех обсидиан аз. Пълно ли е магарът? Ми да, Ти къде с... казва, че имаш коне? Конете са ще погажам къде са, аре да спим. Аре, бе. Да, я сега да взема конете. Виж колко зомби, само виж колко зомби, само виж колко зомби. Моля те, виж колко зомбите има, бе. Ще ни избия, бе, ничи, бе, събуди се. Събуди се. Ох, бе. Не ме би с този диамантен вече. И не би има гарето, бе, толкова Ще цежно, го уби. бе. Това е Дончо. Как хора, това е бой в крепостта на крафтито, леговището. Леко. Барлогът. Ето още зомбита. Или ако бех убил магарето, ще си изхвърля меча в алата. Мале, брат, аз ще изфърля тебе. Айрен Се сражаваме сега с някакви елитни стрелци, снайперисти, елитни. АВП майстори, но няма таран пред мен. Добре, са седло. Ей, нямаме седло. Мамка му стара. Нямаш ли седла? Не. Как нямаш седла? Това ти е най-важното. Освен коня да го... Седло. Нямаме седло. Ти Има 56 честа. Ей, вземи това. Аз го взех. Седло ли верно не има, бе? Ти имаш ли морков? Защото имам само един да си направим ферма. А, Ще го взема. Ето ти обсидиан. Аз тук взема малко. Имам кирки. Ако искаш, дай се махме вече, че е вечер. Ами, аз викам да... Аре, спиме. Да стане да. Еми, Къде спиме? Аз нямам да го... аре, аз слегам лефти. А, не, чакайте, снимаш, не мога. Мръдни се да го щупа. Чакай, не бе. Аз ще легна. Аре, аз ще легна. Е, аз да лефта ти нещо. Аре да вървим сега. Взимай Дончо. Искам да убия зомби. Ти ли взеваш жетата? Да, 5 Дай ми ги да мога сега да вържа конете. Ние по пъти ще има коне. Имаме един стак недърлард. Ети въжа. Дай ми го. Знаеш по Ари, аз ще върна да сме фит. Ари ги доним. Чакай, ще взема Къде тук. си? На къде си? Лично. Така. О, крипър. Чакай, за последно. Дончо, бягай. Не. Браво, Дончо. Спарта. Дончо. Бягай. Аре, искай. Чакай, че имам. Чакай, внимай Дончо да не гръмне. Аз ще ги Идваш ли? Къде си, бе? забикана по пенто. Дончо се отвърза. Ей, нямам час кажа. Между другото, аз имам такава гора наблизко. Тия цветя ги взимам, аз нямам цветя. Ще ги сложа в новата си. Ето ние колко сме далече? Ти на коя посока си? Не знам. Една там. Спайдер. Ей, с едното гони. Аз... Добре. За теб крипър! Аре, идвай напред. Има коне. За тебе два пая. Бой, аз ги бягам. Аз съм с майт 5. Аз 4. стана 20, да. О, има дупка. Взимах които може цветя. Нямам место в инвентар. Ясно. Чао. Аре, бий тия паци, аз ли се бия с тях, аз съм Дончо, бе. Така. Няма пачове. Готово. Ма свински ли? Телешки. Телешки. Такива от врата. И тъпите скелети. Абе, къде го изпусна, бе? Кой? Дончо, къде си? Еле, това крипър. Муши! Нямам. Сяде, Дончо е. Ох, гръмна. Аре, взимай го и да бегаме.
Ще го връзваш ли? Да, но чакай, тук край на вечер. Айде, да. Добре, ако искаш дай да ходим към хома ти, Пиете това, които не мога да го ударя. да ходим направо към хома ти. Ти знаеш къде е това? Конете са на 100 блока от тук, после ще се върнем Ама спокойно. всичко е за конете. Направо ще минаваме там, ще ги връзваме да живеем. Значи не тук напред трябва да се. Контра, нали? Ако искаш, ще спрем и когато идем при конете, ще пуснем пак ликвас. Чакай го. Да, верно. Аре да пам. Айде, чао хора. И хора, отново намерихме конче. Намерихме малък домче, голям дом. Не, що се има един кон? Аз имам едно друго място, дето също има кон. Аре, идвай, дай. Взели конче. Кирет. Да, ама ти къде отиде? Само тук съм някъде. А, да. Добре, дай сега към хома ти. И пак го изпусна Дончо. И той Дончо пава не за това. Ох, Айде, ходим сега пред турата. не му вържа. Отидем в холма, ще... Какво ще правим? Ще пуснем пак липа. Чакай малко. Да, аре като им в хома ще пуснем клипа. Айде, ето го крафтите там. Айде, чао. Чао. И здравейте хора, вече сме в къщата. Хома. Ето го крафтите отвън. Я ми отвори. Ревлили. Къде ти стои магарето? Там в конюшната, аз съм ти отворил едната порта. Къде е тази конюшна? Там, не ми знаеш конюшната, тук конюшната. Преди това. Влизаме. Ох, ударих се в това. Завързи ли там някъде? Айде слеза. Айде сега се върни за... Ще да пие вода. Аре, пие вода. Дай закония, после ще идем. Материалите не взел от него. Да, дай да ги вземем. Вземем ги. Ти още нямаш подредени честове, нали? Слагай си хубаво. В смисъл, това ще го чуем. Но едно всичко после като направим честрум. То нямаше много место, да ти кажа. Тук. В този средно. В този средно. Аз правя мястото, разреби си. Аре, сега съм празен. Чакай, тук. Тук сложи. Тук отворя. Той без това има диамант. Чакай, аз съм празен. Така, значи, цената. Цената на легло поинста. Шугарки. Добре, значи... Какво друго? Има крипър горе на планината. Ти къде си, бе? Аз премествам работа. Не мога да видя. Сега излизам от конюшната. А това тук какво е? Пак конюшно. Това е за такова. Бривинг. Да. Едно. Бривинг. Това е яко стара рекичка, човек. Да съм. Като сената го стреля. Виж крипъра къде е до тебе. Давай се едно. Още един път. Браво, бе. И сега трябва да направим вече други епизод, вратичката, да може и от външната страна. Колко време стана? Можеш ли да видиш колко време? Около 15 минути, ама също. Айде, е дълбичък. Иди за коня и като се върнеш, ще успеем. 20 минути. Ма когато сега е вечер, па ще ме нападат зомбите, ще гърмат крипъри. Добре, ела тук си седнеш такова. Има, сложи едно легло там. Това е супер. Сложи до твоето. Тук си има недървард. Честрума, аз по честрума. Това тук е да видим. Аре бе, чакай. Идваме. Чек съм на... Да, то тия всичките как мислиш, че леко. Не бе, ще си сетнем просто самия хом, то като ти стане. Чакай, мой да искати да. Аре де. Просто е така като легнеш и ти се стъмни пред очите и ти се сетва. Не бе, аз чакам на тия да легнат да остане ден, после да ходиш за коня. Ма не, аз викам този епизод го приключваме. Че дълъг стана.
Направо след епизод ще да законя като ден. Ще стана дълъг, бе. Той... Крипър, бе! Че е вземал. Имаш ли го? Той е там горе. То само там се качва. Не го оцелих. Стига, Браво, бе. Къде ми отиде стрелата? Скелет, тук. Тук гравичките малко са бутат. Май прасе. И сега ще го направим. Сега топ в реката и го убива. Ние какво друго ще строим? Нещо? Мислил ли си, че струва? Довършим фермите. И някакви такива... Да, трябва да е бутна тук, защото само тук стои. Ако искаш някакви малки къщички за дизайн. После като си направим всичко. Да стане като се отце. Ето може отвънка да е. Да, отвънка си. Отгоре ще има огради. Къде има крипър? Аз го казах в миналия клип, че само гледай да не избухва. Аз ще го убия. Точно това. Окей. Ако гръмне ти спина. Ти бягай! Защото не мога да го уча. Добре. Отгоре ще има стена. Така, нали, по-хубава. И... мисля, че това ще бъде. В смисъл... Кай да легнем, си направим виличер ферма. И не мога да легна. Браво. Да, какво ще кажеш това да от този епизод? Роди ми се кокошка. Къде? Ето я. Виж, дали ще заболя. Чакай. Да убием ли? Кокошката ти луда ли си, бе? Виж къде се скрива. Ще убия пайка, като влезе. Аре дай, Спарта, с кирката. Но оставам ти го на тебе. Не бе, аре с ръка, искай с ръка да го убия. Аре дай. Да, Аре дай. ще наям тия да го уби. Ми ти ядеш като някой. Два ще да направо го пребих. А какво е това тук, бе? Пак ферми, нали имаш? Кипъра да го направи, не знам. Да, какво ще кажеш това до този епизод? Значи хора... Това ще е за този епизод, съжаляваме, че е толкова кратък, обаче... Как кратък? Кратък какво? Дълго от 20 минути, бе. Да, 20 минути, няколко пъти спирах. Имам часовник. Както е. Така, това бе за този епизод. Да. Главното, защото крафтчето дойде, ще дойде при мен. И изпуснах кубнете. И сега той ще ходи за коничето, ще бяга след него така. Значи крафтчето е. Коня. Значи аз съм кончето, а той е крафти. И той бяга след мен. Да, и твато от този епизод. Кончето се сбива в дървото, обаче крафтито още не може да ме намери. И аз пак бягам. Да. Що можем да се бием, бе? То Кипъра не ни е направил това. Разбираш, не ни е направил... Аре, не мога да гледам. А ти, знаеш какво измислих? Да направим, така виж, погледне, обърна се. Да. Виж са, от тази планина, например, до едно мостче красиво отгоре. Ще изглежда яко. И така, хора, приключвам епизодът. За днес това беше. Аре, чао. Кажи чао на хората. Чао. Довиждане.